Най-известна и най-разпространена е книгата ни "Природосъобразен живот. 1001 въпроса и отговора". Тя съдържа много съвети за физическото, духовно и душевно здраве на човека и лечението им с естествени физикални фактори, с естествени природни фактори. В тази книга тя е почти като домашна енциклопедия, в която може да се намерят всякакви съвети по отношение на приложение, на домашно приложение на различни методи, като компреси, масажи, билкови лечебни методи. Също така там има съвети, в които може човек сам да прилага някои методики за отслабване, за пречистване на организма. Конкретен пример ще дам с една методика, която е описана в книгата, за 10-дневно хранене само с ориз без сол и захар, с ябълки 1 кг и с 1,5 литра или 2 литра течности, представляващи главно билкови чайове. С тази 10-дневна разтоварваща диета не само, че се отслабва, но има значителен ефект за сваляне на кръвното налягане, като трайно лечение. Защото организмът се изчиства, кръвоносните съдове стават по-гъвкави и така с този съвет човек може сам да си направи тази диета и да си помогне. Друг пример мога да дам с босоходството, което е описано тук, ползата от него, тъй като при босото ходене се въздейства върху всички рефлекторни зони на стъпалото, които отговарят на вътрешни органи. Например, под палеца се намира рефлекторната зона на главата. Ходейки боси, да кажем по росна трева особено, или където има зелена трева, по пясъка на морето, навсякъде, където е възможно боси да ходим, това е не само един прекрасен закаляващ метод, но и метод, който помага да се хармонизират, да се оздравяват вътрешните органи чрез рефлекторните зони на стъпалото. Това е най-популярната, най-известната книга, която преди много години имаше 130 000 тираж. Сега тази книга е достъпна в нашите вериги книжарници Сиела и Хеликон, както и две други книжарници, Елрит, площад Славейков 3 и медицинската книжарница на Пенчо Славейков.